Казвам се Стоян Лазаров и работя в Националния природонаучен музей към Българска академия на науката. Зоолог съм по професия и това е специалността, която съм завършил в биологическия факултет на Софийския университет. Още от детска възраст започва моето увлечение към животните, към безгръбначните, гръбначните животни, като една локва в край Панагюрище се явяваше моята естествена лаборатория, в която съм научил страшно много неща, свързани с цикъла на развитие на много безгръбначни и гръбначни животни. Там за пръв път усетих връзката с животните и природата и в последствие това стана моя професия, която вече 22 години практикувам, първоначално в Института по зоология, а в последствие и в Националния природонаучен музей. Тясната ми специалност, това са паяците или арахнологията, като първите стъпки направих при доктор Христо Делчев, който е моя пръв учител и всичко, което съм научил за тези животни, го дължа на този човек, за което много му благодаря. Арахнологията е важна дисциплина и важен дял от зоологията, тъй като паяците са голяма група в биологичен прогрес. Те са над 1000 вида в България и над 40 000 вида в световен мащаб. Това ги прави една много важна група, когато се правят мониторингови изследвания или когато се правят картиране на защитени зони и територии, както беше случаят с Натура 2000. Паяците имат голямо приложено значение, тъй като са фактор, който ограничава вредните, определените от хората за вредни насекоми в агроценозите и по този начин помагат много на човешката дейност. Също така тяхната паяжинна нишка намира приложение в различни сфери, като военната промишленост, медицината и много други. Също така от потробата на паяците се изработват и множество медицински препарати, главно в неврологичната промишленост. Публикацията, която излезе напоследък, е свързана с описанието на един нов вид паяк от род Хистопона в съавторство с Христо Делчев и с Драгомир Димитров, като вече имам зад гърба си описани 20 вида паяци, главно от род Харпактея.